Здравейте, аз съм Шарохекс, с мен е Готика47 и добре дошли в Brawl Stars. Не забравяйте, ако искате още на тази игра, пресете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден, а линк към канала на Готика може да откриете долу в описанието. Лайк и subscribe. Нали така? Да, да започваме. Давай. Ще скажа една история. Той какво иска да направи? Чакай, давай, убиваме го. Защо дойде? Не знам, явно не беше добре човека, не му съживееше. Чакай, мене ме оцелиха. Ау. А, не, тука сме на лоша позиция. Не! Живей! Хоп! Ама това не си го взехме! Идвам за него. Ооо! Гадната принцеса! Жив съм! Аз очаквах, че ще е по-смел. Откъма, хелд за мен. Той умря! Чакай! Йес! Взимаме ги за нас са, благодаря ти много! Аз съм с 10 000 кил. Тук на мидъла. Шоудаун! Окей, това го правим. Хайде. Гадата принцеса. Има и Роса обаче. Нищо. Ооо, оценен съм. Давай, нея да убим, нея! Йес! Пази се! Не! Готио, защо? Моя си! Йес! Ти нямаш шанс! Взимай това чудесно. Ей, той е над нас! Ох! Барлито можем да убием. Той се спечи май. То само ще умре! Готово! Убих го! Ох, там е страх от нея. Ах! Той ме зарази. Давай да им влизаме. Ще танквам. Идвам отгоре. Мама. Оп. Така. Заклещане. А! Помощ, заразен съм. Браво. Убивай го. Готови този. Чакай. Вземи. А това другото? Само едно ще взема. Аз ще взема другото. Оп. Да, ти си по-здрав. Така. Идвам за хилче. Барлито е слаб, дай да го изядем. Той ще бъде лесен. О, не, ще умра. Чакай, не, готио! Разделихме се, човек, аз мисля, че ще минем отгоре. Аз съм малко заклещен. Чакай. Ще се скрия тук. Ох. Те много се крият, бе. Аз се отделих много тъпо, човек. Сега трябва само да... Би Роста! Дай погоре човечето, така. Те тук трябва да умрат от... Мале, стана тежък бой. Влизаме. Тази си използвалата. Край. Ако не я убием скоро, нищо няма да направим. Мерси за лута. Защо толкова? Мене ме хвърлиха две. Ужас. Барната ультимейт. Не! Как си в печката? Добре съм в печката. Така, това ще умре сам. Има хил, но не за дълго, остави го. О, не, приятели му. Сега ще го изям. Тука, удри. Виждам само едно купче отясно на нас. А не, две са, има още едно надолу. Чакай, идвам. Опа, мерси за помощта. Аз ако застана и тук, дали той ще е достатъчно? Не, той ще избяга. Влезди му! Минах под него! Отива отгоре! Запушене! Той ще ме уби! Хвърна бидона! Мале, как? Аз очаквах по-бързо да го... Ами аз бях надолу. Опа, ей сега стана лошо обаче. Ела тука! Умираш, приятелю! Оп, измъкнах се. Той ми хвърли ултимейт. Давай камлеончето! Бой! Хвърляй маршмелоу! Удри! Мъртъв! Ооо, убихме го! Стана невидим и умря. Влизаме ли на шелито? Чакай! Стой! Нека се доближат! Ей сега! Мое си! Двоен хил! Леле мале! Това нещо е чудовищно! Готик! Помощ! Пак на разстрелват от всякъде. Стой, изчакай да се хилнеш. И на мен ми трябва обаче. Да, отгоре ме стрелват. Мале!
Успя да му удари с супер малкия си демидж. Това пиле? Влизаме ли им? Еми нямаме много голям избор. Чакай. Рост иска да мине отдолу. Това пиленце ме дразни. Ще го схрускам. Готово. Мъртъв ем. Леле колко. Внимай, че тука долу могат да надръпнат. Ако той ни дръпне при шелето и сме мъртви според мене. Няма. Влизаме ли? Аз не спирам да стрелям тъй, че. Ела да минем отгоре, ела да минем отгоре. Остави ги ти, остави ги. Ела отгоре. А, тя уби. Браво на принцесата. Ела супер малко. Чакай. Ела супер малко. Аз я убивам. Готово. Убей го. Плюй. Давай готио. Айде, умря. Браво. А, как стоеше за това кактус. Така, е много. Ако искаш вземе това долу, да. Аз ще тръгна към ето тази. Да я взема по-бързо. Давай, геройчо, бой. Крип. Така. И о, това къма, горе. Къма, пиле. Пилето дойде при мен. Чудесно начало. Убий го. Можеш. Идвам аз. Нямам. Чакай. Готово. Мъртво е. Приятелят му няма да мога да го убия обаче. Избягам. И много боли. Има един в... Ей, този храст. Ела, тука ти гаден миньон! Влизай отдолу, влизай! Поръсти! Давай! Не! Пази си, макапани, готио! Ох, ами няма да мога да го убия за жалост. Убивай го! А, гадна мина! О, над мене виж какво става! Пази се! Ние тези отгоре и тези отдолу са. Да, трябва да се дръпнем според мен, да мога тия двамата да се взема. Давай, той го убивам! Готово! Power up обаче ще му вземе. Ах, как гадно го... помпи. Той има хил. Ух, гадно поко... Човек, запушени сме да бягаме! Нагоре! Аз искам просто хила. Ела насам. И ето къс. Ах, просто трелян съм. Нямам лут! Заразен. Аз не мога да събера ултимейти аз, да. Влизаме ли? Той на малко. Убиваш го! Браво! Правим ги! Пази се! Ах! Убивай! Браво! Чудесно! Ами... това ще бъде изи сега. Не, мините! Аз ще го убия, споко. Чакай, лут! Готово! О, там има две! Чакай, давай натам. Някой да не ни ги вземе само... Оооо, та принцеса 2000 човек, мале! Бръкна ми в здравето. Оп. Браво! А не, Роста... Олеле... Няма да пипаш! Това е мое! Мога ли да убия? Ах, този храст! Всъщност това е кактус, дей, но все тая. Храста, я спаси. Това шери ще умре. Готово. Ето, тук имаше някой. Давай. Ще я преследваме. Това храст. Аз трябва само да стоя за теб и да замервам, човек, аз не мога да се наверам до тях. Колкото и да... Още нямам лут. Така, оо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 ! Това беше изнасилване. Тази избяга. Човек, тази принцеса умря. Шерито ще вземе пауъръпите. Не, готио. Рос се излезе от храста, човек. Ето храст горе. Чакай, ела насам. Ей, тука има. Пускам мечо. Давай един влизаме. Давай. Бум. Ух, не! Това заболя много жестоко. Ай... Мецанчо замина. О! Тази умира! Супер! Това е за мен. Леле, шерито! Бай, другата оцелих въдъж и оставих на 300 или нещо такова. Шерито има лут обаче, внимавай. Мъртво? Ооо, принцеса! Мъртво? Не, мечо, пази ме! Чудесно, трябваше да го включа, за да ме защити. 11. Знаеш кое ме притеснява? Че има Роса. Чакай. А, няма. Ще я изядем. Имаме 13. Виждаш ли та? Ооо, добре. Още една Росичка. Така, давай, турмоз. Бой, изи! Ела тука, бе! Тя избяга! Колко много хора. Олеле! А, той е... Това на мидъл ела да вземем. Така, наше.
Абе, той къде е тръгнал, бе? Я дай да ги убием. А, разделиха се, разделиха се. Ела да му влезем. Да, така. Ти трябва да го оцелиш, че си по-далеко боен. Ама цели са, не дей с аутоема, защото... Готово. Герой, какво е пропускано? Да, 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 знам, ама аз играш джойстик, там ми е проблема. Аааа, това... Оле, оле, не, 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 тие двамата са много далеко бойни. И ако не ударят... Добре, ще пробвам без аутоем. С този герой е много по-добре без аутоем. О, някой се спална тук в храста до нас. Чакай, чакай, някой чакай, умря. Чакай! Дам ут, дам ут! Човек! Изнесох ги! Тия двамата са под нас. Не, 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 до нас има! Чакай, чакай! Не, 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 няма да го взимаш. Има ут, има ут, има ут. Влизаме ли? Ела тук, ела, ела, ела. Айде, почти я убих. Пропуск, пропуск. Ела бе, готово, браво. Давай това тук и направо към мидала. Принцеса. Ох, още една. Аз трябва да взема да игра с нея според мене. Аз още я нямам. Мале, оцелиха ме. Тук има... Тези отдолу имат по 3. Дай да ги убим, ако можем. Ми тя чака тук на храста. Оп. Ма аз сметам да съм... Да чакам за ултимейт. Дай да се... О, виж, дай да се махнем, защото виж какво прави. Не, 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 ще убием, ще убием. Готово, готово, готово. А, тук долу има блокче, ела. Чакай, аз ще го взема. Вземи го, тя ще се закачим с света. Готово. Той Рико е някакъв много странен. Имам ут. Гърми по стената. Уби го, уби го, уби го. Той не знае какво прави, човек, сиди и гърми по стената. Тук има някой. А, шоудаун. Ела да седим в този храста по средата. Така, това е добра идея, да. А, ето е къде. Давай, давай, давай! Мале, това беше брутално, човек. Пръснахме ги! О, да! Те май с малко купчета, ама ми хареса. Това беше... Живяхме за този момент. Това е едно яко комбо. Хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Ако искате още клипове с Готика, не забравяйте да пръсате лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!